по данни, които имаме към момента, конкретно този пожар не е запален от фасове, но като цяло много голяма част от пожарите са в следствие на изхвърлени фасове, в следствие на изхвърлени стъклени бутилки, които образуват лупа. Конкретно този пожар, както казах, се води, че не е от фасове, а от запалена селскостопанска техника. Но при всички положения, когато видите някой да си хвърля фас, бутилка или какъвто и да било буклук, направете му много сериозна забележка. Перлишката ми душа иска да ви каже да направите и нещо по-сериозно от забележка, но за да сме политкоректни, да кажем, че забележка е така едно доволно нещо, което може да направите, ако видите как някой си хвърля фасове, тъй като мисля, че по статистика над 80% от пожарите са вследствие на човешка немърливост. Чакаме да се съберат още поне един-двама души, защото двама не може да сме екип от доброволци, трябва 3 или 4. Май са намерили, сега ще ни извозят към място, където сме полезни. И с пикапите ще влеземе в гората там до един фронт, да го пресечем и това е. Но не може да вземем други хора. Фронтове там по полето няма. Дори на гасене на пожари с боте. Браво. Качваме се с пожарната нагоре. Може да разкажеш от колко време си на терен и каква е ситуацията? Ситуацията в момента бушуват няколко огнища. След малко ще видите кадри от реалния пожар. Дано да са последните от този пожар. Да, но... Взимаме лопатите. Сега ще настигнем доброволците другите. Ето тук, едва му обърнахме. Добре. Така. Имайте Имайте впред. После вървите, стигнете до това, до фронта, до високия фронт ще стигнете. Реално. Добре. Руслане, ние ще ги преварим. В общи линии човек абсолютно на самоинициатива отива и купува духалка за горене на пожара вчера, въпреки че нали, се говори от последните дни от Руслан и като цяло от дружеството, че е необходимо да се закупят духалки, топалки и така нататък средства за гасене на пожарите, тъй като в момента е изключително пожароопасен момент. И вчера един човек отива и на собствено усмотрение купува духалка. Ицо. Поздрави за Ицо. И благодарение на тази духалка успяват да спасат доста важен участък от Знеполе. Браво! Това е... Стигнахме до огнище. Чуваме да питаме пожарникарите какво точно да правим. Но важно е доброволците, които са на терен, да бъдат облечени с дрехи от естествени материи, обувки от естествена кожа за предпочитане, защото всичко от изкуствени материали като полиестер може да се стопи върху вас много бързо. Също така задължително е доброволците да носят вода, храна и като цяло да имат неща, с които да могат да оцелеят повече време сред природата. И може би най-важното е да се слушат пожарникарите, спасителите и всички професионалисти на терен. Както разказваше Емо, начинът да се спрат тези пожари е като се направят просеки. Това е направено вчера с булдозер. Идеята е да няма клони, суха трева, да е само пръст. Извинявай, че те прекъснах. Да, той път е стар, не е изцяло вчера правен, значи всички дървета, сухи дървета и така да се разкарат. Това е важно още в началото да се направи, за да не може пожара като стигне до някъде да прехвърли надолу. Изобщо усилията на пожарната и на доброволците не са да спрат огъня, а да спрат разпространението му. Защото огъня той гори в километри фронт. Ние няма вариант да отидеш и да го спреш целия. Нито имаме вода, нито имаме топалки, достатъчно лопати и човешка сила. И затова вариантите са просто да се спре ограничението му. Ограждаш го от всякъде, така че да спре да се разпространява и всъщност той се изгаря в себе си, в едно затворено пространство вътре в себе си. Супер. Много полезна информация, благодаря. От все сърце. Пожарите разпространяват се по различни начини. Ето сега, което виждаме, горят сухи треви и клони. Това нещо сравнително бавно се разпространява пожар.
Нещо, което се случва под тях, под земята и подземно също се разпространява. Това не го виждаме, обаче също тук има доста голям дебел слой торф, който той самия се запава под земята и това нещо, макар и с, да кажем, 2 метра в 10 минути, в повече даже, това нещо се разпространява и толкова дълго време тлее, че може една седмица след пожара да дойдем и ако разровим торфа, ще намерим все още вътре червени въглени една седмица по-късно и ако не и повече, може 2-3 седмици да продължава. И другото опасно нещо е, ако пожара се качи вече по короните на дърветата. Върхов пожар се нарича това нещо. Разпространява се изключително бързо, толкова бързо, че хората не могат да спрат по никакъв начин и единствено евакуация, бяга се. За съжаление, обикновено ако се случват смъртни случаи на пожар или инциденти, често пъти се случват именно при върхов пожар. Изключително много кислород има нужда за поддържане на такъв пожар и съответно свършва кислорода за дишане в района и се случват инциденти и се разпространява толкова бързо, че и кола понякога не може да избяга. И също толкова на голямо разстояние може да се разпростре такъв пожар, че не е нужно 2 дървета да се допират, за да бъдат запалени. Едно дърво, ако гори, може в учебниците пише до 500 метра може друго дърво да се запали, което честно казано не съм го виждал, обаче до 100 метра със сигурност може или до 50 метра може. Ето преди седмица, например, на магистрала Тракия горя пожар и без да прехвърли въглен, се запали от другата страна на магистралата, също полето и съответно и от двете страни на магистралата почва да гори. А магистралата все пак е 30 метра и повече. От нас има дрон в момента. Това са дронове на пожарната. Пуснате, за да видим в момента фронта на пожара къде е, за да може да се знае имаме ли нужда да се мърдаме от тук, имаме ли нужда да бягаме някъде, да отидем да съсредоточим сили на друго място. Другата част от серпентния пакето завърта път. Това е, и копаем просто. Идеята е да стигне до... Защото копаем до пръст долу. Окей. Махаме торфа. Да няма горим материал, така че като стигне до тук фронта, просто сами ще го си изгледат. Добре, супер. Тук и леко тръгваме нагоре по фронта, надявам да се върне бързо. Но хубаво е в тази посока, че все пак голямата купчина с неща да не изгори точно накрая и да се прехвърли огъня. Няма нужда от това. Правим просто. Аз не знам и как сте се сетили да вземете лед, ама гениално. Защото търсех студени в Lidl, ама няма. Съответно. Имаше някакви, ама не такива. Ами разливаш това в листата в горелото и това. Супер. Той и под дървото имал. От другата страна мога да го... Вече сме на Джуджин връх. Кола? Защо отваря? Сега обхождаме, за да видим как върви от върха нататък. Чувате ли гърми? Много. Обикновено се моля да не гърми. Сега обратното. Започва да пръска, направо се молим. Заваля.
Мега яко. Направо сме толкова благодарни. Добър, да. Добре. Спря да вали. Отцепихме достатъчно добър район за сега. И слизаме надолу. Към 5:30 приключихме с доброволческата дейност за деня. По-тъмно не се позволява да има доброволци на терен. Така че утре продължаваме с свежи сили. Благодарна съм от все сърце на абсолютно всички хора, всички професионалисти и всички доброволци, които отделиха време, енергия и изключително много усилия, за да направят това, което беше необходимо. Изпращам позитивна енергия към всички хора в страната, които се борят с пожари в момента. Не изхвърляйте боклуци сред природата, не изхвърляйте фасове, не изхвърляйте стъклени бутилки. Доброволствайте, когато можете, с така изключителна осъзнатост и респект към природата. Нека пазим нашата природа, защото тя е нашият истински дом.